Госпожо, как се казвате? Галина Смилова Иванова. От Русе сте? Да. Преди много години съм ви лекувал. Да. Какъв проблем имате? Проблема ми беше, че имах много силно главоболие и във вид на мигрена. Да. На лекари бяхте ли ходили? Да. Резултат? Никакъв, лекарства, постоянно, по цяла седмица продължаваше главоболието. Повръщахте ли? Ами да, гадене повръщане. Когато лежах на тъмно, ми беше най-спокойно и съм си превързвала и главата. Да. С кърпа, стягала. С кърпа. Еми да. Добре. Аз обещах, че ще ви излекувам. Успяхте. Дадох ви едни билки да си правите компреси на главата. Да. И вече 6 години нямам мигрена. Нямате главоболие? Има много рядко. Съвсем леко главоболие при месечен цикъл, например. Не е такова? Не. Изобщо не говорим за мигрена, говорим за леко неразположение, което си да, което месечно женско. Да, да. Но такова силно главоболие 6 години? Не. Не е имало? Не. Вашия съпруг е идвал? Да, той имаше проблеми с жлъчката и с черния дроб. Имаше камъни в жлъчката, лекари му препоръчаха операция. И решихме да дойдем при вас и след вашето лечение вече няма нужда от операция. Изкара ли табъл? Да, абсолютно. Добре. Как се чувства? Добре, много добре. Няма да ходи на операция? Не се налага. Добре, благодаря ви. Моля.